Първо, благодаря ви, че сте тук. Съжалявам за малкото закъснение, но се протести срещата с клубовете. Считам, че тя беше изключително успешна. 15 от 16-те клуба бяха представени. Днес беше началото на серия срещи относно така коментирането в последните години, отделяне на административното ръководене на професионалния футбол от футболния съюз. Предстоят в момента две срещи с клубовете от втора лига, които ще бъдат на регионален принцип, като там изчакваме, защото имаме още позитивни новини. Ще се опитаме да договорим с нова Broadcasting Group нови параметри, които да бъдат изцяло за втора лига само. Става дума за дигитализация, но тъй като още не е готово, няма да днеска да се спирам на тази тематика, както и за това не бяха поканени главно и клубовете от втора лига. Срещата премина изключително добре, организирано, клубовете бяха активни. Виждам желанието от тяхна страна, а и вече е най-важно желанието от страна на футболния съюз, което беше заявено и от президента, и сега отново от оперативно ръководство го заявяваме, че ние искаме професионалните клубове да се отделят и да имат собствено първенство в лигата, да си го организират, така че да генерират по-големи и приходи, и по-големи спортни резултати. Естествено, ние като футболен съюз, държащ правата на футбол на първа лига и на втора лига, трябва да сме сигурни, че лигата е готова за този преход, че има необходимите както финансови, така и правни, така и всякакви организационни възможности да поеме този огромен проект. Защото от години главно хора извън футболния съюз коментират, че това трябва да се направи, но всъщност това е един много задълбочен процес. Колеги, вече имате ли много въпроси? Бърнете. Към господин Йов, казахте, трябва да сме сигурни, че лигата трябва да е способна да се вземе с тази задача. Как ще се убедите, че лигата може да поеме този проект? И второ, какво е мнението на клубовете? Проекта и желанието на футболния съюз е от сезон 26-27 година лигата да бъде отделена. Това означава, че имаме година и половина, в който представихме проект как футболния съюз вижда, че трябва да бъде изградена лигата, по какъв начин трябва да стане прехода и в момента, в който прецениме, че всичките тези критерии си изпълнени и има готовност лигата чисто и от страна на знания, от страна кадрово, трябва да се сключи договор, много добре правно изпипан, между футболния съюз и бъдещият органът, който ще бъде бъдещият ръководител на първенствата в България. Генгенов, какви ще бъдат основните позитиви, най-големите за клубите, освен на приходите от всякакво естество позитиви, които ще получат от тази промяна и как по-точно ще се стигне до тях? Това беше плътна, близо 2-часова презентация, дискусия, така че трудно тук в рамките на малко време да на всички точки. Истината е, че Футболния съюз е една голяма организация, която трябва да третира равно както отборите от първа лига и първенството на първа лига, така на втора лига, така на трета лига, така аматьорските, в същото време националния отбор, детско-юношеския футбол, женския футбол, футзала и така нататък. Така че, когато се отдели със сигурност едно ново дружество, в случая професионалната лига, която е целеустремена към това да
развива този продукт, ще има много по-големи възможности да го развива, отколкото ние можем. По простата причина, че в футболния съюз трябва да мислим за още много други неща, свързани с играта футбол в България, преди всичко с масовия спорт. Така че позитивите със сигурност ще бъдат, ако се отделят и при правилен менеджмент, както примерите в Европа го показват, и то не само в топ 5 първенства, ами във всичките горе-долу първенства, където лигата е факторът, е водещия, позитивни са резултатите както финансово, а оттам нататък трябва да се гони и спортния успех. Това означава повече отбори да играят групова фаза на евротурнирите, по-добро място в ранглистата на УЕФА, по-положителен имидж на самия продукт и много други маркетингови активности, които вече ще може съвсем спокойно лигата да ги осъществява и да ги гони като цели. Въпрос ми е, какви бяха най-честите въпроси на клубовете? Днес имате някакви опасения, притеснения за това, което предстои да се случи. И помним преди време, когато се правеше специално формат на първенството, се използваха холандска или българска фирма, която даде идеята за формата на първенството. Сега ще имате ли такива консултанти в чужбина? Програмата отзад напред започвам. Програмата, която е направена, съвместно с европейските лиги. БПФЛ е член на европейските лиги и на световните лиги, където за наше щастие имаме българин професионалист, който е отворен да помага. И двете организации са дали своята готовност да дойдат и да ни помагат тук, преди всичко с примери. Тук нататък са клубовете и трябва да се разбере. Не федерацията, клубовете да взимат решение как да бъде формирано първенство, календари и така нататък. Ние като футболен съюз ни интересува сезон 26-27 да започне спокойно и да се развива продукта нагоре, да не стане един момент, в който да се окажем след 2 месеца да нямаме първенство. Затова трябва да бъдем сигурни, че първите стъпки ще бъдат правилно направени, че менеджмента на лигата е готов. А относно това как клубовете приеха, клубовете искат това да се случи, но все пак за тях днеска цялата презентация беше изключително ново нещо. Те първо ще се запознават, ще се рефлектират. Ние от Футболния съюз напълно откровенно ще им изпратиме презентацията, ще оставим на разположение, така че да почнем от тук нататък те първо да обсъждаме и да се обсъждат нашите предложения, които са, пак повтарям, на базата на добрите европейски практики. Полагам, че като човек, който съвсем скоро бяхте в един от клубовете в България, сте наясно, че повечето тимове обаче нямат хора, които да развиват маркетинг, които да развиват точно тези стратегии и изобщо да отговарят за това в нашите отборите. Първа, всеки ще ни трябва да се учим от нулата, как се прави футбол, как се прави продукт, който да бъде продан. Ще стигне ли тази година и половина за това? Искрено се надявам. С работа и желание ще тръгнем по тия стъпки. Ще издавам планът, по който ние работим, е да се направят работни групи в тия насоки, които да създадат този продукт. Ако лигата започне да работи правилно, аз съм убеден, че могат да се генерират доста по-големи приходи от нашия футбол. И то лиги с размери и сила на нашето първенство, с население на държави по-малки от нашето, успяват да създадат по-голям продукт. Това означава, че съвсем спокойно, че ние можем да го създадем. Това ще генерира приходи към клубовете, които там нататък при желание ще си развият тия отдели, които вие споменахте. Истината е, че в момента може би и кадри няма достатъчно, но Футболния съюз е отворен към клубовете и да помага за развитието. Наскоро беше организиран курс съвместно с УЕФА в България. Беше направен един правен семинар. Опитваме се да развиваме кадрите и от тук нататък ще го правим още по-целено устремено. Тези кадри да отидат в клубовете и да развиват този продукт, за който говорим. Първо клубовете, лигата, а пък и там нататък се надявам, че националният отбор ще има по-добри кадри, които да играят в нашия отбор. И ще имаме по-голям избор от играчите. Аз да се бъдя, господин Гелов, имам море от въпроси, но само два. Първия, във вашата презентация, която казах, че продължава.
национална лига, имам предвид една дивизия, две дивизии, влизане и изпадане в самата структура на дивизията, за да може продукта наистина да създава, защото ние знаем, че клубовете печелят пари по няколко направления. Продажба на билети, продажба на артикули, продажба на футболисти, телевизионни права. И вторият ми въпрос е, според вас, преминаването на правителството към такава национална лига, в кой от тези четири елемента ще повиши производителите на клубовете, за да могат те да си помагат? Тъй като знаете много добре работата, как се държат българските клубовете? Така, по първия въпрос. В моята презентация, както казахте, тя е съвместно показана, направена, няма ще точка, която да говори за форматите на първенствата, на първа и на втора лига. А повече се акцентира върху структурата на лигата, което е важното. Оттам нататък, когато е добре структурирана лигата, самите клубове и бъдещия президент, ние имаме в момента президент в лицето на господин Атанас Караиванов, който е експерт в това отношение, защото и той последните две години е инвестирал доста от своето време, за да пътува и да вижда в лигите, да намерят правилния формат на първенството. Ние като федерация единствено искаме да се спазват правилата, които са наложени от УЕФА, правилата, които се налагат от държавата, но в крайна сметка формата ще си остане в ръцете на клубовете как да го променят. Относно втория въпрос, със сигурност лигата, тя е на клубовете, демек те ще решат по колко от приходите, които са получени, да бъдат разпределени между клубовете. Направленията, по които могат да се взимат пари, са много. Първите са телевизионните права, правата за betting rights, наречените права, лицензионни права, има спонсор, има официален спонсор, има спонсор на името, има бол спонсор, има всякакви други маркетингови трикове, социални мрежи, активности и така нататък. OTP платформи, които идват, highlights вече може да бъдат също обект на приход за дадена лига. Това са приходи, които влизат в лигата, а вече клубовете, които са си определили един управителен съвет и най-вероятно един изпълнителен директор или един президент, без значение, те ще решат как да бъдат разпределени тези пари. Искам да попитам, вие сам казахте, че от доста време се говори за отделянето на професионалния футбол от БПС и администрирането и професионалната лига да администрира първенството. Знаете ли, че този път, понеже до сега само се говори за такива неща, за тази идея, вярвате ли, че сега нещата ще бъдат доведени до край? Желанието на БПС, така както и господин изпълнителният директор може твърдо да заяви, и от оперативната власт в наше лице, и от страна на президента, от сезон 26-27 да бъдат дадени тия права. И ние го заявяваме най-отговорно. От тук нататък клубовете трябва да направят тази организация съвместно с нас, съвместно с лигата, с външни експерти, да я направим. От тук нататък топката е в клубовете и аз съм убеден, че ако наистина има тяхно желание, то ще се случи. Ако не се случи до тогава, може би ще трябва още една година, пак ще бъде тяхно решение. Ако пък не се случи, си продължаваме по този модел, който сме в момента. И тогава клубовете не могат да имат претенции и трябва да се спре това постоянно говорене на хора извън футбола или в футбола, че трябва да се направи. Ето, ние отваряме нашите ръце, протягаме ги и искаме клубовете да ги хванат и заедно да довършим този наистина важен за българския професионален футбол проект. Господин Гюров, както вие сам заявихте, подобен процес на промяна не е отскоро, но кой поде инициативата точно в този момент това да се случи? Господин президента на Футболния съюз, мисля, че го заяви многократно. Аз още с идването, една от първите цели, които ми беше поставена, беше това. Аз, както стана и дума, споменахте, идвам от клуб. 8 години съм работил и то в професионалния футбол, по-голямата част от тях. Като член на доскоро на футболната лига,
отговарях за международните отношения и съм, последните две години съм пътувал доста, именно с цел да направя един анализ какво се случва, как се случва. Така че мисля, че това е нещо, за което всичко говорят и от нас тръгва в момента. От тук нататък вече, пак казвам, е процес, който трябва всички заедно да гледаме в тази посока. А защо според нас тук в този момент се случва? Сега новият президент смени императивното ръководство. Всяко решение, когато се стигне до това отделяне, ли ще бъде взимано от половете и как ще бъде избирано на самото ръководство? Пак казвам, презентацията беше близо 2 часа, тя е голяма. Самите представители на клубовете казаха, че им е ясно, все пак трябва да го смислят. Има много предложения, пак казвам, изходени от добри практики в Европа. Така че зависи от какви решения, но най-важното, ще се повторя, е да направим рамката. Рамката, кой, какви решения и как трябва да ги взимам. Там нататък, ако има тая рамка, мисля, че всичко ще бъде по-лесно. Каква е следващата стъпка, като се отрекрим, че сега си изпратите проекта и по-скоро презентация, която ще направили и сте запознани по-бъд сега, каква е следващата по-голяма стъпка, която предстои да бъде направена и опасявате ли се, че тъй като не все пак познаваме каква е действителността в България, постоянно има напрежение между клубовете, сега пак трябва да работят заедно, това само по себе си може да предизвика в някакъв момент различни проблеми от чисто комуникационно. Следващата стъпка, както споменах, е две срещи с отборите от втора лига. След това определяне на работни групи. Началото една на изпълнителните директори, а после и на още няколко, които да започнат да работят. Относно опасението ми за напрежение, то не задължително ще го има. Неминуемо ще го има. Това е, няма как да избегнем. Но важното е всички да погледнем в една посока и пак ще се повторя за трети път, ако не се лъжа, трябва да се направи рамка. Рамката е устав, правила, по които там нататък чисто да има гласуване, хора, които поемат отговорността да си я носят. Една бъдеща лига ще бъде по-лесно управлявана, защото ще бъде от около 30 клуба. Ето тук, събират се след две седмици, решават, уволняват изпълнителен директор, уволняват финансов директор, назначават нов гъвкаво управление, което да може да дава резултати бързо и мигновено. Футболния съюз няма как да се случва това, защото има прекалено много компетенции. Дори изпълнителните директори, въпреки че сме трима, отговаряме за страшно много неща, които не можем да имаме тази гъвкавост и тази бързина на решения и на взимане на най-правилните насоки по всички проблеми. Се ориентирам на колеги вече. Не те ще има въпрос. Аз ще да питам дали Искам да попитам във вашата структура как стоят нещата с работните комисии, които реално ежедневно управлява процеса български футбол, спорт, техническа дисциплинарна и останалите работни комисии за риска, като е ясно, че тя по конвенция няма как да бъде към лигата, но за първите две и футболни съюз, така трябва да се прави втора комисия, така е този начин. Ние трябва да подготвим лигата да има тези комисии, тия компетенции и преди всичко не толкова комисиите, колкото хората, които да отидат и да си гарантираме, че лигата ще заработи. Оттам нататък лигата може, аз го казах и на днешната среща, на третия ден да реши да ги уволни всички и да си назначи нови хора. Но договорът, който ще бъде подписан, трябва да гарантира на футболния съюз, че лигата като отиде ще бъде достатъчно подготвена, че ще има компетенциите и хората, така че да тръгне напред. Може ли да кажем, че идеята на цялото това отделяне на футболната лига е да се даде властта на клубовете. Той господин Гьонов неколкократно го каза това нещо. В края на краищата ни искаме да дадем възможност на клубовете да развиват продукция по начин, по който те заедно решат типови събития, различни
как да кажа, диверсифициране на търговските активи, които може да има лигата, създаване на допълнителни възможности за монетизация, генериране на приходи, както колега спомена за продажба от билети, телевизионни права, социални мрежи. Много са възможности в момента, фентъзи менеджери, ако тръгнем в този посока. Така че считаме, че клубовете наистина биха създали една по-гъвкава структура, която би могла, както каза господин Гионов, да реагира много по-бързо и много по-навременно. Само за да уточним, може ли да кажем, че следваме нечий модел или по-скоро това е хибрид, говоря за нечий европейски модел? Не, не следваме нечий европейски модел, напротив, взимаме практики и ги персонализираме към нашата действителност. Това обяснява ли работата на БФС цялата тази промяна, която е планирана да се случи? Колко много улеснява предположение, че ние сме си дали срок от година и половина, в който трябва да създадем условия това нещо да се случи. Така че след... по-скоро не активира, извинявам. Да, точно аз се извиня. След тия две години, евентуално, би било плюс за футболния съюз, защото един от огромните товари, професионалния футбол, вече ще се администрира сам. И на теория, ако се развие, това ще гарантира и по-големи приходи за футболния съюз.